63-годишен мъж е арестуван в Габровското село Гергини. Остановено е, че той е в дума с 1 кг кокаин и близо 5 кг хероин. Хероинът е бил закопан около половин метър под земята в двора на задържания. Общото количество е 4 кг и 700 г. В личния автомобил на арестанта пък е открит 1 кг кокаин. 1 кг от белия прах струва 70 до 85 хиляди лева, а кг хероин върви по около 35 хиляди. Данните са от годишния доклад на Националния фокусен център за наркотици и наркомании. Наркотиците са били предназначени за Пловдив, където пък е задържан криминално проявен турски гражданин. Той е бил задържан на турската граница с 11 кг хероини и е излежавал присъда в затвор в Турция. Припомняме, че преди седмица полицията в София откри склад с над 100 кг наркотици и оръжия.